Уважаеми зрители, един от последните ни събеседници от лагерите на българските отбори тук в Анталия е наставникът, главният менеджер на Етър Велико Търново, господин Красимир Бълъков. Господин Бълъков, добър ден, здравейте. Последни дни на подготовката тук в Анталия. Докъде стигнахте и в какво настроение и най-вече момент на форма ще се приберете в България? Мисля, че си свършихме работата. За сега имаме още 2 дена с един матч, последен матч, който трябва да изграем утре. Доволен съм от подготовката. Имахме добри условия, хубави условия и така стана една много добра подготовка. Все пак имаме още 2 седмици и половина до началото на сезона. Има достатъчно време, каквото сме пропуснали да го наваксаме. И да се надяваме, че ще започнем добре пред наша публика. Първия матч на 16-ти събота в Велико Търно. Господин Бълъков, въпреки че знаете, през годините се е наложило това мнение, че резултатите в тези предсезонни контроли не означават нищо, Етър се представи много силно в своите матчове, постигна добри резултати. Показва ли за вас като треньор и менеджер на отбора това, че футболистите са си свършили работата и като цяло се движите на верния път? Определено се движим в тая посока, в която треньорския щаб иска. Футболистите се стараят, работят здраво и аз почти всяка седмица им повтарям едно и също, че който направи пълноценна подготовка, ще бъде добре и по време на игровия период. Така че се надявам последните 2-3 дена всичко да бъде окей и да се приберем живи и здрави в Търно. Кои от слабостите и като цяло какво успяхте да промените за този кратък период, откакто се завърнахте на работа в родния ви клуб? Много неща работим, върху много неща. Работихме върху стандартните ситуации, върху начина и стила на игра. Променихме изцяло системата, която предния сезон се играеше от 3-5-2. Станахме 4-2-3-1, което е малко по-различно. Футболистите се стараят и попиват много бързо, което за мен е така приятна изненада. И се надявам и това да го покажете и по време на шампионатните матчи. Менталитетът и дисциплината, капитанът Иван Стоянов каза, че това му прави най-силно впечатление. Каза Красимир Бълков още от първия ден, след като дойде, почна да говори и да работи именно върху това и смятам, че има сериозно подобрение. Не знаете сами откъде съм излязъл аз. Та е прословута германска дисциплина, така че без дисциплина, без иерархия вътре в самия клуб и вътре в отбора, трудно мога да се гради някакъв спортен успех. Момчетата го осъзнаха, знаят го и от тая гледна точка по принцип нямаме никакъв проблем. Как ви се иска да изглежда Етър през пролета? На мен ми се иска да изглежда тъй както аз си го представям. Това означава доста организиран, компактен, агресивен отбор, който знае какво да прави на терена, който не само се оставя на противника да му диктува ритъма, а да се опита той сам да диктува ритъма и промяна на ритъма по време на матч. Какви ще бъдат целите и амбициите за крайно класиране през месец май? Аз още от началото съм казал, целите са само едни. Оставани в А група. Има много, много, много тежка програма имаме. Първите три матча са матчове, които трябва да се вложим не на 100, ами на 200%. И след това има една серия от матчове, които може да ги изиграем по-сладко, защото няма какво да губим срещу ЦСКА, Левски и Лудогорец. И след това се влиза вече в груповите фази. Ще има ли още нови футболисти в Етър или селекцията вече е приключена и това са играчите, които наблюдавахме тук в Турция, на които ще разчитате през пролета? Повечето, при всички положения, докато е отворена селекцията, може да се случи нещо, но ние нямаме много време. Подготовката така или иначе вече е към своя край.
Така че ако вземем някой футболист, то този футболист би трябвало да пасне на нас и би трябвало да бъде в някакъв подготвителен период, да е изкарал някаква подготвителен, да има някакъв ритъм. Защото футболист, който те първо да му правим ритъм и да го подготвяме, няма ми нужда. Дошлият от Академията на Барселона Ласана Мане напълно ли е вече адаптиран и ще бъде ли готов до първия матч средата на февруари да бъде на нивото на останалите играчи? Мисля, че да. Данчо, той влиза всеки седмица, влиза все по-добре и по-добре. За футболните му качества няма смисъл да говорим. Те се виждат на терена. При него той е на 19 години. При него трябва да работим психология, трябва да работим с мотивация, да се чувства добре, комфортно. И съм сигурен, че той ще свърши тая работа, за която сме го взимали. Има ли пост, на който Красимир Балъков да иска отбора да бъде подсилен и нещо, от което имате крещяща нужда в момента? Еми, има такъв пост, като се има в предвид, че централният нападател Бадара, той е наказан за първия матч, няма да участва. Имаме там двама футболиста, които един опитен с Иван Петков и с Стефчо Делчев, по-млад футболист, но определено конкуренцията там ми се иска да бъде по-голяма. И търсим централен нападател, който направи по-голяма конкуренция и да ни свърши, да кажем, някаква работа в един определен момент. Но все още не сме го намерили. Много футболисти ни се предлагат. За сега не сме улучили на правилния човек. Господин Балъков, най-редно е вие да кажете и да обясните, за да се спрат всякакви слухове и информации, защо сте разделихте с Веселин Минев и Александър Александров. Веселин Минев заяви, че става дума за някакъв бюджет. Не, той сигурно не ме е разбрал, момчето, но мисля, че ние се разделихме много коректно. Нямам аз лични никакви така отношения към него. Напротив, пожелавам му всичко най-добро. С отбора на Верея. Разделихме се като бели хора. Просто в един момент във футбола трябва да вземаш решение. И тези решения понякога засягат един или два футболисти. В този момент засегнах Веселин Минев. Не защото той е слаб футболист или не може да играе футбол, напротив, той е един от най-опитните и така качествени футболисти, но е на определена възраст и от друга страна нас ни трябваха повече креативни футболисти в средата на терена, хора, които да могат да бележат. Знаете, че бюджетът ни е ограничен и все някъде трябва да се опитаме да го така да направим тая корекция. Някой да си отиде, други да дойде, за да може да направим по-балансиран отбор. Александър Александров? Александър Александров. Значи има една тенденция, може би малко късмет в тая ситуация, че всички футболисти, които ми задаваш, са на Левски. Аз имах отношение с ЦСКА. Мога категорично и най-така в публично пространство да кажа, че нямам абсолютно никаква тенденция в моите решения. Александър Александров си отиде сам. Аз лично съм говорил с Александър Нанков, който отговаря за отбора в управителния съвет, да се опита да го задържи, защото за мен той е един много качествен футболист и изигра почти всички матчове на 100%, но момчето реши да си тръгне и сега не може да го молим, след като иска да си ходи, така че аз там нямам изобщо никакво участие. Минев, да, това беше мое решение, но за Александър Александров той сам си замина. Питам ви, защото и вие сам сигурно сте прочел едно или две заглавия по интернет агенциите веднага. Етър почервеня и тъна, и тъна. А с Красимир Балъков сме си говорили през годините не веднъж и два пъти, че той компромиси не прави, когато говорим за лични отношения и за професионално развитие или за работата си. Ето и в България го има много често. Те спекулации, тая параноя, тя не е излязла от българския менталитет. Но аз повечето години съм живял в чужбина и мен той по-малко ме е засегнал, затова не им обръщам много внимание. Значи аз когато работя за ЦСКА, работя не на 100, на 200%. Когато работя за друг клуб, който е в момента Етър Велико Търново, по същия начин работя.
Просто така са ме възпитали и са ме научили в Германия. Ако някой журналист си го прочупва през българската медийна призма, която е в повечето случаи жълта, това е за тяхна сметка. Аз мен не ме преценяват тези неща.